Здравейте, аз съм Алекс. Съвременната медицина разбива един от най-големите митове за здравето, че колкото повече спим, толкова по-добре. Мащабно изследване на Колумбийския университет сред 500 000 души показва, че прекалено дългия сън може да ускори стареенето почти толкова, колкото и хроничното недоспиване. Оптималният диапазон за организма се оказва изненадващо тесен – между 6 часа и половина и малко под 8 часа. Извън тези граници тялото започва да губи своя ритъм, което често е първия скрит сигнал за сериозни здравословни проблеми. Биологията не работи с лозунги, а с прецизни цикли. Оказва се, че продължителното излежаване често върви ръка за ръка с хронични възпаления и хормонални нарушения. В свят, обсебен от приложения за проследяване на съня и скъпи матраци, ние често забравяме, че тялото се нуждае от регулация, а не от натрупване. Вместо да търсим магическото хапче за отпочиналост, данните ни насочват към простата истина. Биологичната възраст зависи от качеството на нощта, а не от нейната дължина. Сънят постепенно се превръща в новата обсесия на съвременната медицина. Преди 10 години вниманието беше насочено към холестерола, захарта, трансмазнините, броенето на калории. След пандемията центърът на разговора се измести. Появи се друго подозрение, че организмът започва да се разпада много преди човек да усети болестта и че първия сигнал идва нощем. Тук има нещо показателно. Изследването на екипа на доцент Джун Хао Уен от Колумбийския университет не работи с малки групи доброволци, както често става в подобни публикации. Данните са събрани от близо 500 000 души. Това вече е стратегическа маса, която трудно може да бъде подмината с махване на ръка. Учените сравняват продължителността на съня с биологичните показатели на различни органи и системи. Сърдечно-съдова функция, метаболитни процеси, имунен отговор, неврологично състояние. Не просто чувствате ли се отпочинали, реални биомаркери. Резултатът изглежда едновременно банален и неудобен. Оптималният диапазон се оказва между 6,4 и 7,8 часа сън. Не 9, не 10, не колкото повече толкова по-добре. Извън този диапазон започват проблемите. При едни по-бавно, при други рязко. Това разрушава цялата индустрия от популярни клишета. В последните години се появи почти религиозно отношение към дълбокия сън, към приложенията за следене на нощния ритъм, към гривните, които измерват кислород, микросъбуждания и фази на REM. Хората започнаха да се тревожат дали спят достатъчно, а не дали живеят нормално. Получи се странен парадокс. Човек се стресира, че не спи перфектно, а самия стрес унищожава съня му. Има и друг проблем. Данните показват корелация, но не винаги пряка причинност. Самите автори на изследването правят важно уточнение, което в много медийни публикации удобно се пропуска. Лошият сън не винаги е причината за заболяването. Понякога той е първия симптом. Организмът започва да губи нормалния си ритъм много преди диагнозата да се появи на хартия. Точно тук историята става по-интересна, защото прекалено дългия сън често изглежда като здравословен. Човек спи по 9-10 часа, избягва стреса, стои у дома, не пуши. Само че медицинските данни от години показват друга картина. Продължителният сън нерядко върви заедно с хронични възпаления, депресивни състояния, хормонални нарушения, инсулинова резистентност, ранни съдови проблеми. Има публикации от Япония, Южна Корея, САЩ. Различни популации, различен начин на живот, но сходна тенденция. Тази версия звучи логично, но има един проблем. Никой все още не може да каже със сигурност кое идва първо. Болестта ли променя съня или разрушения сън ускорява болестта? Вероятно и двете. Организмът работи циклично. Мозъкът не изключва нощем. По време на сън се извършват няколко критични процеса. Регулиране на кортизола, преработка на невронни връзки, изчистване на метаболитни отпадъци чрез глимфатичната система, производство на мелатонин, стабилизиране на имунния отговор. Ако тези механизми започнат да се разстройват, последствията не идват веднага. Те се натрупват, тихо. След това човек започва да забравя дребни неща. Сутрин става уморен, кръвното тръгва нагоре, появяват се тревожност, раздразнение, проблеми с теглото. Накрая някой кардиолог му обяснява, че има рисков профил, а нощният проблем често е започнал години по-рано. Особено любопитна е връзката между съня и стареенето. Биологичната възраст все повече се измества не само по бръчки и мускулен тонус, а и по клетъчни показатели. Възпалителни маркери,
теломерна дължина, метаболитна устойчивост. Именно там хроничният недостиг на сън нанася щети. Организмът започва да работи в режим на постоянна компенсация. Това е скъпо за тялото. Краткият сън отдавна е подозрителен за медицината. Под 5-6 часа рискът от диабет тип 2, хипертония и съдови инциденти нараства осезаемо. При мъжете се наблюдават хормонални нарушения, при жените проблеми с метаболизма и повишени възпалителни реакции. Има изследвания, свързващи хроничното безсъние дори с ускорени когнитивни увреждания. Но прекалено дългия сън остава в сянка. Вероятно, защото обществото продължава да мисли за почивката като за универсално благо. Повече витамини, повече вода, повече сън. Само че биологията рядко работи по логиката повече е по-добре. Сънят е регулаторен процес, а не натрупване. Тук има и културен елемент. В различните общества отношението към съня е различно. В Япония дълго време краткият сън беше почти символ на трудова дисциплина. В части от Южна Европа следобедната почивка остава традиция. В САЩ индустрията за sleep optimization вече струва милиарди долари. Матраци, лампи, добавки, аудиосистеми за бял шум, приложения за следене на нощните цикли. Човек влиза в спалнята си като в лаборатория, а после пак не може да заспи. Една от най-любопитните части в изследването е описанието на факторите около самия сън. Не просто колко часа, как. Температурата, например. Учените препоръчват диапазон между 16 и 20 градуса. Това не е случайно число. Организмът понижава вътрешната температура при заспиване. Ако стаята е прекалено топла, механизмът се нарушава. Човек спи, но не преминава нормално през дълбоките фази. Сутрин се буди изтощен. Светлината също има директен биохимичен ефект. Дори слаб източник, улична лампа, екран на телевизор или телефон, влияе върху производството на мелатонин. В големите градове това вече е масов проблем. София след полунощ изглежда като търговски център. Светещи реклами, лед осветление, автомобили, синя светлина от дисплей. Организмът губи усещането кога реално е нощ. После идва сутрешното кафе, второ кафе, енергийна напитка, нервна система на кредит. Шумът е другия фактор, който често се подценява. Има медицински данни, че хроничният нощен шум, трафик, съседи, електроника увеличава нивата на стресовите хормони дори при хора, които твърдят, че са свикнали. Организмът не свиква напълно, той просто остава в полуготовност. Тук се появява и една ирония. Съвременният човек инвестира огромни суми в здравословен живот, а спи в среда, която прилича на летище. Телефон до възглавницата, телевизор срещу леглото, климатик на максимум, известия през нощта. После идва въпросът, защо сутрин мозъкът е като след административна проверка в НАП. Матракът и възглавницата също не са дреболия. Ортопедичната поддръжка не е маркетингово украшение. Лошата позиция на гръбначния стълб влияе върху дишането, микронапрежението в мускулите и качеството на дълбокия сън. Това се вижда особено ясно при хора с хронични болки във врата и кръста. Има и още нещо, което рядко се коментира честно. Сънят е политически и икономически въпрос. Да, звучи пресилено, но числата не излизат. В големите градове хората работят все по-късно, пътуват по-дълго, живеят в шумна среда и консумират огромни количества дигитално съдържание до полунощ. Организмът няма как да поддържа нормален циркаден ритъм при такъв режим. След това здравната система лекува последствията. Нараства броят на хората с тревожни разстройства. Увеличават се случаите на ранна хипертония. Диабетът слиза към все по-млади възрастови групи. Лекарствата за сън се продават масово. Мелатонинът се превърна почти в вечерен ритуал за милиони хора. Но има нещо подозрително в цялата тази картина. Ако половин милион души показват сходна зависимост между съня и стареенето, защо обществото продължава да третира съня като второстепенен детайл? Вероятно защото икономиката не обича хора, които си почиват нормално. Постоянната свръхстимулация носи печалба. Нощните екрани също. И все пак изследването на Колумбийския университет поставя граница, не морална, биологична, между 6,4 и 7,8 часа. Достатъчно, за да се възстанови организмът. Недостатъчно, за да премине в състояние на хронична инертност. Това няма да спре индустрията на магическия сън. Няма да изчезнат устройствата за мониторинг, добавките, скъпите матраци и обещанията за оптимизация. Но данните са неприятно конкретни. Организмът не работи по мотивационни лозунги, той работи по биология. И когато започне да се разпада, първо се променя нощта. Вие бяхте с поглед.